Днес е Еньов ден, празникът на билките, известен още и като Ден на слънцето. Еньов ден стои редом до големите християнски празници и се отбелязва всяка година на 24 юни. Той е свързан с множество вярвания за магическите и лечебни сили на слънцето, водата и билките. А болестите са много и за това набраните билки този ден трябва да са 77,5 за всички болести и за болестта без име. Рано сутринта на Еньов ден росните поляни на Коприщица притеглиха жители на града, за да ги даруват с вълшебните 77,5. Празникът е посветен и на лятното слънце стоене. Вярва се, че набраните билки при изгрев слънце в този ден имат магическа сила. Здраве носят още водата и русата. За да е здрав човек, трябва да потича бос по поляните и да се отъркаля в русата, за да се измие с водата, в която слънцето е окъпало първите лъчи. На тази дата християнската църква отбелязва още рождението на свети Йоан Кръстител. Тази година Еньов ден съвпада и с друг голям християнски празник – Свети Дух. Това са и последните празници от Великденския цикъл. На Еньов ден имен ден празнуват Енчо, Иван, Яне, Калуян, Даяна, Деница, Биляна и имена на билки. Честит празник!